Сега това, което ще направим е да се помогнем на мъже да не се страхуват да бъдат отрязвани. Това, че това е големия страх на мъже да бъдат отрязвани. Ние мъже не го разбираме, ние го нямаме, но те го имат. И затова сега един по един мъж отива към вас и опитва да запознае с вас по различен начин. Здравей, аз съм Митко, искам да запознаем. И ти кажеш, разкара се, не ме занимава, защо не искам да запознавам с теб? Тоест, вие ги отрязвате по такъв силен труд, гаден начин. Готови ли сте, дами? Колкото сте сега по-гадни, толкова след това в реалния живот на тях им е по-лесно. След това няма да ги пука. Тоест сега раздвижваме тяхната зона на комфорта. Има ли? Не съм толкова гадна. Това е първото шест. Кой се бъде по-интересна с мене? Добре. Здрасти. Здрасти. Аз съм Иво, искам да изляза на вечеря с теб. Няма начин. Окей, беше приятно. А ти? Какво аз? Искаш ли да излезем на вечеря? Не, съжалявам. Заета ли си? Да. С кого? Ако мога да попитам. Не може. Не? Не. Съвсем? Съвсем. Ти си много хубава, бе. Мерси. Искаш ли нещо какво? Не излезем ли как? Нещо какво? Не. Не мога. Сори, не. Няма да стане. Нищо е. Човече нещо. Да, ще се видим пак. Телефона ли искаш? Не, телефон ми звънеше, нещо дори. Аз бях. Добър ден, аз съм Стоян. Какъв си ти? Какво искаш, бе? Махай се от тук. Искам да се запозная с теб, казвам се Стоян Борисов. Ама нямам време. Какво ме занимаваш? Имам да те свалям по задача. Обаче по същество ми се ще да те любя, така че... Да, така че се разкаря, айде вече. Айде, не си интересен, айде, моля те, изчезни. Ако не искаш тази вечер, може би някой друг път. Следващия епизод. Следващия епизод. Добър ден. Добър ден. Стоян се казвам, здравей. Здрасти, Стояне. Какво? Може да ти стисна ръката? Не. На една готина мацка. Не. Здрасти, Коста. Здрасти. Не си моят тип. Защо мислиш така? Така, не ми диша от въздуха. Ами, бих желал да излезе с теб тази вечер. Не ставаш. Защото съм нисък, нали? Не. Защото Или- си прекалено големи очите. Добре, и сега ти отиваш към всяка една от тях и казваш, ти ме харесваш. Ти ме харесваш. И жени при това свиват погледа и казват, да, аз те харесвам. Ти ме харесваш. Ти ме харесваш. Да, аз те харесвам. Да, се харесвам. А на мен друг ти ме обръщаш. Ти знаеш, че имаш страшно очи. Това работи винаги, не мога да откажа. Ти ме харесваш. Охо. Ти ме харесваш. Най-бързата вече. Добре, харесвам те. Да, харесвам. Отгоре ли ще си или отдолу? От никъде с теб. С мен? От никъде? Това ми е любимата поза. Ами аз много харесах това тук, което стана. Вие сами прецените какъв съм аз. Аз мисля, че човек се познава по очите. Защото жестовете могат да се научат, те могат да станат механични. Но от очите никой не може да избяга. Мен много ми харесва това упражнение с Наталия и съм благодарен за това, че ни влезе в личното пространство.